И до момента са добри, но те са най-лесните моменти от подготовката са за сега. Слава Богу, успяхме да изиграем една контрола. Не мога да кажа, че всичко върви по план, от гледна точка на това, че се съобразяваме с времето и с липсата на терени. Но като цяло, за нас беше щастие, че основната част, която беше беговата, първите 20 дни имахме добро време и успяхме да се справим по най-добрия начин. Сега ще наблегнем повече на мачовете, на контролните срещи, тъй като нито имаме терени, нито имаме условия за друга работа. И повече ще говорим, повече теория и контролни срещи. Успяхме да организираме една контролна среща утре с Спартак Плевен, която в 1:30 ще играем в Плевен. Матчът за среда в Монтана също си остава. Кажи още няколко думи за впечатлението от контролата в Ловеч. Разбрах, че има и отпратени футболисти. Аз гледах матча, не обичам директно след матча да бъда много конкретен, но общото ми впечатление ще го потвърдя отново. Нашият отбор игра по-добре и стоеше по-добре през по-голямата част от срещата. Аз и на футболистите казах, доволен съм от всичко. Единственото, за което не мога да бъда доволен, че не спечелихме срещата. Тъй като, когато си по-добър от своя съперник, ти трябва да спечелиш. Но от старанието, от желанието, от изпълненията на тренерските указания съм доволен. Значи нашия отбор излезна да играе футбол, опитваше се да комбинира, опитваше се да се подава топката. На моменти се получаваше, на моменти не, но това е първа контрола. Другото, което е, ние ще се опитваме да играем по-агресивно и по-атакуващо, поради тази причина е малко и по-трудно. Винаги е по-лесно на отбора, който пречи и който руши. Отбора, който трябва да организира играта и да я прави, но е по-трудно. Още повече при трудните условия, при които се игра срещата. Минаха играчи на проби, за съжаление тяхната класа не отговаряше на моите виждания за футбола и мисля, че не отговаряше и на класата на Етър. Поради тази причина те бяха отпратени. Които заминаха? Жислен, Бриз, Селим, Ян мисля, че беше това момче от Косово. Така си 5 човека се заминаха. Имаме още момчета сега на проби, имаме Кралев, централен нападател от Марек, имаме Дейвид, фамилията му още не знам. Това е момче, който е било тук в Елин Пелин, е бил пред договор, доколкото той казва в Академик, нещо не се е получило. Той остави за момент добри впечатления, затова го оставих. Той може да играе като десен защитник, като вътрешен полузащитник и като централен защитник. Наско Апостолов е тук, от Берое. Той беше младежки национал, стартира много добре кариерата му по една или друга причина, обаче сега е надолу кариерата му. Възможно е Етър, той сам и ние да му помогнем да се върне отново на познатото ниво. Той от кога е тук? 3 дни е тук и той. На какъв пост? И той играе атакуваш план, ляв, десен външен, зад нападателя, опитвали се го и централен нападател, но за мен това не му е силната позиция. Като цяло може да се каже, че с привличането на Тодор Колев и Николай Петров селекцията е завършена. Но винаги човек си оставя една вратичка, трябва да дойде някой изключителен играч. Тоест, твоите предварително очакване, ако позволиш да го развия въпроса на колегата, потвърдих ли с твоите предварително очакване от разговорите с собствениците и инвеститорите? Собствениците и инвеститорите правят всичко възможно да осигурят най-добрите условия за работа.